Ние сме пчелари Илиеви от Плевен. Гледаме около 200 пчелни семейства и имаме лаборатория по апитерапия. Стремим се да предложим на хората нашите идеи за здравословен начин на живот и за лечение с това, което природата ни е дала. Самите ние живеем по този начин и може би от 30 години се опитваме да убедим младите хора, че има и друг начин на живот. Първо профилактика и после лечение с това, което Господ ни е дал. България е богата на природа, на билки, на условия, чудесни условия за пчеларстване. И ние използваме всичките тези дарове, които имаме, за да можем да предложим здраве на хората на практика. По този начин и ние всъщност живеем с тези нашите продукти. Пчеларстваме по старата методика, която съществува. Каква е тя? Колкото може по-малко да се стресират пчелите, да се извлича само излишъка от техния труд, за да могат те да живеят здрави и в хармония с природата и с себе си и с нас всъщност. Ние живеем в хармония с тях, по-точно казано. Наблюдаваме много сериозно тяхното поведение. В голяма част от продуктите сме имитирали точно тяхното поведение. Представете ли някои от продуктите си? Един-два от тях да кажем. Така. Да, разбира се. Значи бих показала този продукт. Това е пчелен еликсир, натурален биоимуностимулатор. Патентовали сме го, изградени от 5 съставки: мед, прашец, прополис, пчелно млечице и апеларнил. Съотношението е доста време сме го напасвали, за да гониме максималния ефект от всеки един от продуктите. В него сме използвали синергетичния ефект, когато се ползват съвместно няколко продукта с един и същи източник, в случая пчелите. Как се приема този продукт? Имаме мерителни лъжички, които не случайно показваме първо, за да се види големината за голям човек. Второ, обръщаме внимание, подсещаме клиента да не ползва метални лъжици, тъй като ионите от металите, независимо, че са резистентни, тези лъжици, които са захранени за ежедневна употреба, все пак повлияват ензимите в меда, а особено в пчелните млечице. Това са живи продукти, много чувствителни и ние се съобразяваме с тези фактори. Дори и меда препоръчваме да се ползва с дървена лъжичка, с дървена бракалка, и ние работиме всичко, каквото виждате на масата. Го изработваме в наша лаборатория и се работи всичко на ръка, с дървени лъжици и накрайници. Това ни ограничава, не можем да механизираме труда си, но ние сме се примирили с този факт. Произвеждаме по-малко, но пък го правим така, както сме убедени, че е правилно. Да се върнем на приема, по колко и в кой сезон е най-добре да се консумира този пчелен еликсир? Казахте, че е имуностимулатор. Да, добре. Има две методики за ползване: профилактика и лечебна. Профилактиката е 2 месеца пролет, 2 месеца есен, 3-кратен прием под език. И за дичица вече се намалява дозата в зависимост от телесната маса. А лечебният курс може да продължава максимум 6 месеца, като в началото се прави едно по-голямо количество, може до 5 лъжички, след това се минава на 3-кратен прием. Всеки един случай ние коментираме с човека срещу нас, заедно обсъждаме проблема и търсим решение.